Как да спрем детето да псува? Не се притеснявайте, рано или късно всяко дете ще изрече първата си псовня. Моето успя да направи това нещо на цели година и 10 месеца. Когато други деца даже не могат името си да кажат, то успя да попържи с цяла богата фраза едни котараци. Разбира се, не беше чул от мен, както всеки би казал, но детето дори се похвали от кой горд дядо беше научил тази мъдрост. Сега, няма значение откъде ще чуе глупостите, които ще говори, дали от онзи Георги в градината или от някой духовит роднина. Важното е вие какво ще направите, за да спрете тези мъдрости да бликат и да ви излагат на публични места. Единственото сигурно е, че колкото повече им забранявате и ги наказвате за тях, толкова по-изобретателни ще станат в упражняването на всичките глупости. Затова сега ще ви кажа истинската фраза, която ще проработи да спре да ги използва. Готови ли сте? Записвайте. Знаеш ли, мамо, какво означават тези думи? Това са лоши думи. Те се наричат псовни. Възрастните понякога ги използват, когато много се ядосат. Само че те звучат грозно и правят много лошо впечатление. Така че, ако искаш да правиш хубаво впечатление, по-добре не ги ползвай. Всички знаем тези лоши думи. И аз ги знам, и учителката ги знае, и другите родители ги знаят. Само че ние знаем също, че те създават лошо впечатление и затова не ги ползваме. Ако чуеш някой да псува или да казва лоши думи, може да му кажеш: така не се говори, така правиш лошо впечатление. Използвай хубави думи. Колкото е невероятно да ви звучи, това с достатъчно повторение работи. И действително децата се научават, че всеки знае много неща, но наша отговорност е какво ще кажем и как това ще изглежда в очите на другите. Още полезни съвети последвайте мен в Монти Уей, Монтесори помощника от дома. До скоро!